В Германия се готви буря. Обсъждат да вдигнат пенсионната възраст до 70 години. Министърката на икономиката предложи нова реформа. Постепенно повишаване на пенсионната възраст от 67 години на 70 години. Аргументът: до 2035 година броят на работещите спрямо пенсионерите ще падне до критични нива и все по-малко работещи ще издържат повече пенсионери. Социал-демократите реагираха остро на това предложение. Те казаха, че това ще удари най-вече хората, които работят по-тежка физическа работа. От профсъюзите каза, че това ще доведе до повече болнични, социални помощи, инвалидни пенсии и икономиката няма да се подобри. А какво означава това за обикновения човек? Ако тази промяна мине, ще засегне всички, които са под 50 години. Хората ще трябва да работят по-дълго, за да получат пълна пенсия. Разбира се, има и опасения, че някои хора ще се пенсионират по-рано с намалена пенсия. Как смяташ ти? Дали това е необходима реформа, за да се спаси пенсионната система, или е несправедливост към всички работещи? Напиши долу в коментарите. Би ли работил до 70?